Бившият председател на ДАНС Светлин Йовчев коментира в Събуди се, че България трябва да положи усилия за укрепване на своята граница, особено предвид конфликта в Близкия изток. Според Йовчев, консултативният съвет е очертал рисковете за страната и е дал краткосрочни и кризисни препоръки. Честите смени на законодателна и изпълнителна власт създават сериозни пречки за прилагането на каквито и да било стратегически решения, допълни Йовчев. За първи път от доста време наистина видяхме един така смислен консултативен съвет по национална сигурност, където макар и с по едно изречение бяха дефинирани основните проблеми, с които се сблъска. Правилно беше определено, че препоръките, които бяха дадени, те са краткосрочни и по-скоро кризисни.